Благодаря, господин председател. Уважаеми господин министър, уважаеми колеги, въпреки своята сложна географска структура през изминалите години, страната постигна значителен прогрес и не случайно през декември 2014 година Европейският съюз предоставя на Филипините статут по общата схема за преференции GSP+. Това я прави първата държава от Асоциацията на страните от Югоизточна Азия, която ползва такива търговски преференции, като има възможност да изнася безмитно за Европейския съюз 66% от всичките си продукти. По отношение на правата на човека Филипините са образец за другите държави в региона и са ратифицирали 8 от 9 главни конвенции в тази област. Ето защо Европейският съюз е важен чуждестранен инвеститор и търговски партньор за Филипините и ние приветстваме подписаното рамково споразумение за партньорство и сътрудничество. Следва да продължим да предоставяме на Филипините финансова подкрепа за облекчаване на бедността, подпомагане при бедствия и помощ за възстановяване, както и за борбата с тероризма, трафика на хора и справяне с измененията на климата. По отношение на нарастващата настойчивост на Китай и териториалните му претенции в Южнокитайското море, следва да се отнесем с особена загриженост. В тази връзка настоятелно призовавам всички страни в спорната зона да се въздържат от едностранни и провокативни действия и да разрешават споровете по мирен начин въз основа на юрисдикцията на Конвенцията на ООН по морско право и на Арбитражния съд. В заключение, искам да приветствам споразумението от декември 2015 година за започване на преговори за свободна търговия с Филипините и съм убеден, че то ще отвори нови хоризонти пред бъдещото развитие на търговията и инвестициите между Европейския съюз и Асоциацията на страните от Югоизточна Азия. Благодаря.